Здравейте, уважаеми зрители, скъпи приятели! Вие отново сте с документалната поредица на Национална телевизия СКАТ, дневниците на уфология и, разбира се, с мен Стамен Стаменов. Този път съм подготвил също много интересна тема за вас, защото смятам да ви запозная малко по-конкретно с онези вещи лица и организации в света, които стоят на световно и на надсветовно равнище по отношение глобален проблем, предизвикателство номер едно за човечеството и цивилизацията. Когато казвам надсветовно равнище, разбирайте наддържавно равнище, защото има организации, които наистина стоят над държавите и за тях не важат никакви закони и никакви правила на действия, които са приети в отделните държави. Темата, както вече я прочетохте, е тези, които знаят истината. А те не са никак малко вече. Хората, които знаят истината, обикновено повечето от тях са работили по свръхсекретни проекти и програми на свръхсилите и предимно на свръхсилата Съединените американски щати. Аз съм приготвил една много интересна документална хроника за вас. Публикувал съм я в първата си книга «Кой управлява земята, събуди се човечество», издадена през 2003 година. И бързам да ви зачета кратко и ясно организациите, които досега и досега някои от тях стоят под грифа Above Top Secret, т.е. свръх секретно. Трябва да ви кажа предварително, че организациите са много интересно конфигурирани и вплетени във властта на Съединените щати, защото това са организации, работещи на територията на Съединените щати. Аз ще споделя с вас информация за организации и извън Съединените щати, т.е. по други държави. Но визирайки тези организации, това не е случайно, уважаеми зрители, защото тези организации имат ключова роля и по отношение управлението на целия свят. Да, не се изхвърлям, и по отношение управлението на целия свят. Ето за какво става въпрос. Първата най-известна организация, или по-точно най-върховна мога да я нарека, това е Majestic 12. Majestic 12 е сформирана още в ония век, в средата на 50-те години. Някои казват, че и в средата на 40-те години, но не е важно кога е сформирана тази организация, важното е с какво се занимава. Ето с какво се занимава. Majestic 12 е най-важната организация, създадена от тайното правителство. Тайна група, изградена от оперативното ръководство на билдербергерите. Сама по себе си тя представлява съюз от 32 участници, управляван от 12 членове, притежаващи към обществото на принадлежащи към обществото на Джейсън. Резиденцията му се намира в щата Мериленд и се нарича Дървеният клуб. До нея може да се стигне само по въздух, по никакъв друг начин. Majestic 12 се занимава с координацията на всички проекти, свързани с присъствието на извънземните сили на планетата. Към него като подструктура влизат и високо поставени правителствени чиновници, учени и специалисти, начело с директора на ЦРУ, който и да е той по всяко време. Постоянният комитет на Majestic 12 е узаконен с разпореждане NCS 54-12/1 на президента Дуайт Айзенхауер през 1954 година. Тази организация, някои твърдат, че е трансформирана в служба PI-40, която има твърда определена специфика. Не е важно дали е трансформирана, важно е, че и двете организации са добили популярност не само в Съединените американски щати. Следващата организация, свързана с извънземните и с тайното правителство, това е обществото на Джейсън. Тайно общество, създадено също от Дуайт Айзенхауер през 1954 година. За негов пръв председател е избран Алан Дълес, заменен от доктор Збигнев Бжежински през 1972 година и доктор Хенри Кисинджер. Организацията е пряко подчинена на Majestic 12.
Главно агентство за съвместно разузнаване, Major Agency for Joint Intelligence, MAGI, група висши ведомствени координатори. Това е организация като подструктура, принадлежаща на обществото на Джейсън. Само ще допълня. В обществото на Джейсън влизат неслучайни хора, както можете да се досетите. И по принцип във всички тези организации тук не могат да влезат случайни хора. Тук влизат строго подбирани лица, строго селектирани лица. И тези лица фактически се обучават. Те биват школувани и биват внедрявани точно в определени структури на управление на самата държава, в определени структури на управление на управление на целият свят. Продължавам по-натам. Съвет за национална безопасност. Това ви е известно. Създаден за надзор на секретните служби, работещи по въпросите с извънземните. Съветът за национална безопасност играе ключово значима роля в управлението на Съединените щати. Без него не може да се вземе нищо сериозно. Дори Конгреса, доколкото ми е известно, дори Конгреса се подчинява на Съвета за националната безопасност по редица въпроси. Следваща организация са отрядите Delta Force, специализирани подразделения за охрана на всички бази и проекти, в които се работи за обмен на технологии с извънземните. Пример, базата в Дълси. Това е една супер секретна база. И там какво се върши, ни е бедна фантазията. Друга организация, AFOSI, Air Force Officer of Special Intelligence, служба за специални разследвания на военно-въздушните сили на САЩ. Следващата организация, Air Material Command, материална база на военно-въздушните сили в Райт-Патерсън, обслужва всичко по линията на НЛО. Тя е създадена ли по-точно, тя е конфигурирана да обслужва военно-въздушните сили точно във връзка с онова, което пада, с всичко онова, което пада от космоса на територията на Съединените щати. Там се е намирала и сигурен съм, че и до ден днешен се намира прословутата синя стая, в която са съхранявани телата на множество изгинали извънземни в резултат на катастрофите. Само ще добавя тук много важна информация, че от 1947 година до средата на 50-те години, по данни на една от тези организации, тук, които ги чета, само на територията на САЩ са катастрофирали повече от 20 кораба. Измъкнати са общо 62 или 72 тела от тези кораби. Някои от които са измъкнати и живи. Колко противоречива информация. Аз имам информация само за двама. Продължавам по-натам. Другата организация се нарича ATIC. Air Technical Intelligence Center. Център за техническо въздушно разузнаване в базата Райт-Патерсън. Следващата организация се нарича DARPA, Defense Advanced Research Project Agency, изследователска служба за напреднали проекти за отбраната, представляваща мост между черните и гражданските проекти, чрез която придобиват гражданственост някои технологии, разрешени от най-високо равнище. Разбирайте, технологии, получени от извънземните. Сега някои могат много интересно да отреагират, защото след малко ще ви дам една потресаваща информация, свързана отново с нашите училища и защо не отново и с висшите ни учебни заведения, в които се изучава мухлясало образование или по-точно предмети, които отдавна им се е изпяла песничката. Продължавам по-натам. ДИА. Агенция DIA, Defense Intelligence Agency, разузнавателна агенция по отбраната, работи към Пентагона и координира всички разузнавателни действия в армията и флота. Federal Bureau of Intelligence, всички го знаете, това е Федералното бюро за разследване. И то е замесено в тази игра. Американска федерална полиция замесена също с НЛО феномена още от 40-те, от средата на 40-те години на 20 век. FEMA, Federal или FEMA, Federal Emergency Management Agency, Федерална агенция за управление при извънредни ситуации, разполага с много подземни съоръжения, към нея си числят и черните вертолети без опознавателни знаци. Всички от вас, които сте вещи приятели по темата,
извънземните и тяхното реално присъствие на планетата, много добре знаете, че към американските, те не са въоръжени сили, въпреки че са въоръжени, но не директно към конкретните или тривиалните въоръжени сили на Съединените щати, а това е специално въоръжено звено, което не се подлага на командване, нито от Пентагона, нито от Конгреса. Това е самостоятелна структура, въоръжена с така наречените черни вертолети без обозначителни знаци, които присъстват при всеки един инцидент, свързан с извънземните и с някои по-други операции. Продължаваме, има още малко. Това е NPO, National Recognition Officer, National Recognition Office, национална разузнавателна служба, създадена на 18 септември 1992 година. Работи с шпионските спътници и разузнавателните самолети и особено следи, както се казва, постоянния трафик на извънземните кораби около планетата Земя. Следващата NCI, National Security Agency, национална служба за сигурност на САЩ. Най-голямата в света организация за подслушване има възможност да контролира телефонните разговори и другите средства за масова комуникация в цял свят. При нея се съхраняват много документи, свързани с НЛО. И небезизвестната NORAD, това е North American Aerospace Defense Command. Много интересна служба, защото тя има и по-тривиални предназначения. Към тази служба принадлежат и традиционните оръжия и оръжени системи, които са свързани, тази служба, между другото, или по-точно тази оръжейна група е създадена, тя е предимно космическа. Още по времето на противоборството с Съветския съюз. И тя имаше главно за цел да прехваща съветските балистически ракети, които евентуално Съветският съюз би изстрелял срещу Съединените американски щати. Както и да следи тази служба, както и да следи всичко, което прелита от космоса и е насочено застрашително спрямо територията на Съединените американски щати. Аз нямам намерение, а последната да. OFI, Office of Federal Investigation, извинявам се, служба за федерални разследвания, занимаваща се с проучвания на лицата, работещи на секретни или важни правителствени проекти. Искам да ви покажа една таблица, уважаеми зрители, за което ще помоля оператора да насочи камерата тук. Тази таблица е обхваща няколко страници. Ето, започва от тук. Забележете, сега ще видите колко страници. Това са само свръх секретни организации. Ето и тези две страници. Следва и на другите две страници. Така. Следва и на другите две страници. Погледнете по колко малко пространство съм им заделил, за да мога да ги събера. Следва и на другите две страници. Това са само, повтарям, организации, които са американски и са свързани пряко с феноменът предизвикателство извънземните и тяхното реално присъствие на Земята. Ще добавя една важна информация относно тази таблица, защото тя попадна при мене по едни неведоми пътища. Дори и аз самия не знам точно как тази таблица попадна на бюрото ми в офиса на Асоциация Феномени през 90-те години. Защото и до сега, повярвайте, а сам за себе си не мога да си възпроизведа случая. Помна, че някакъв човек като в мъгла се появи и ми остави, млад човек, и ми остави диска на бюрото. От тук натам аз нищо не знам. Но когато отворих този диск и прочетох, всичко беше на английски език. Аз бях ошешавен. Бях на, ако щете, на 20-то небе, защото видях потресаваща информация. Светкавично преведох всичко, което е в този диск. И естествено, когато посегнах към написването и издаването на Събуди се човечество, аз я публикувах отгоре до долу. И още нещо, което е супер важно. Да видите как голямата империя отвъд океана как си пази нещата. Естествено, моята книга, когато я издадох, е попаднала в представители на Централното разузнавателно управление, които не са много повече от преди на наша територия. И тази книга е попаднала в ЦРУ. Не знам по какви пътеки и как, но когато презентирах в зала номер 3 моята книга, още на другия ден
дойде една дама, млада журналистка, така се представи, за първ път я виждам тогава и сега даже не мога да си спомна как изглеждаше, но тя ми каза, господин Станов, може ли да излезнете, тук има един човек, иска да ви зададе много важен въпрос. Да, разбира се, особено на дама, можеш ли да откажеш, излезнах. Гледам един хубав така стегнат човек с очила, той ме гледа изпитателно, носеше една кожена чанта тук, като вие знаете, като журналистите, както носиха на времето такива чанти. Аз разбрах, че човека е англоговорещ и естествено той ме помоли, преводачката превеждаше, т.е. журналистката, така да наричем, превеждаше всичко. Излезнахме отвънка, времето беше пролетно време, март месец, седнахме на кафе и човека веднага бръкна в кожената чанта и извади тази моята книга. Сложи я на масата и казва, господин Стаменов, ние вашата книга, аз казва са мене, кой си, и си извади картата и казва, ето. И аз само отгоре прочетох CIA, Central Indian Intelligence Agency. Много интересно си помислих, станал съм много важен да ме забележи ЦРУ. Дай Боже, от тук натам все така да ставам все по-важен и по-важен, да ме забележат и централите на космическите разузнавания, защото аз за тях пиша само хубави работи, говорим за светлите сили. И когато той ми каза, вижте, господине, тази ваша книга ни разтресе много, тя вече е преведена при нас, но аз съм дошъл специално от Америка да ви задам следния въпрос. И отваря точно тук на тази злополучна таблица, уважаеми зрители, ми пита, господин Стаменов, бъдете така добър да ми кажете. Тази информация, тази таблица, вие откъде я взехте? Да не мислите, че като бивш време, аз не се усетих за какво става дума. Изтръпнах, защото в края на кащата срещу мен стои представител на ЦРУ. И той изпитателно ме гледаше. Аз мълчех, трябва и да съм се притеснил. Но в последният момент му казвам, след като не можех да му се аргументирам. Явно е, че тази информация е ударена от някакъв хакер и тази информация е взета от файловете на ЦРУ. Може и да е от друга организация, толкова много ги има там. Но той, за да дойде да ме пита човека, и аз казах, вижте какво, господин, ще бъда откровен с вас. Тази информация ми я дадоха те, извънземните. Последва около 30-40 секунди мълчание. Той си повдигна очилата и каза, да, има и такива случаи. Допихме си кафето с един тривиален разговор и край на краща той си отиде. За какво говоря? Искам да знаете, че самото ЦРУ е създадено 47 година, месец юли, веднага след Розуелската катастрофа. И главното му предназначение е било тогава, аз съм 100% сигурен, че то е и сега такова, да се следи всичко свързано с извънземните. Впоследствие, като периферия, му се накачват един куп други задължения на това разузнавателно управление. Сами съдете, след като се създаде с драконовски средства, жестока система за следене и чудовищна манипулация на човека и обществото по отношение този проблем, а тогава ще ви кажа и още един много интересен случай, че точно тези вещите, които са били в пряк контакт с някои от представителите на извънземните, точно те отишли при американски учени. И започнали да задават въпроси там на пресконференции. Често са се правили. Ами вие какво ще кажете за извънземните? И те започнали с тривиалната хроника. Еми, ако ги има, те е трудно да дойдат до тук, почти невъзможно е всичко това, което на по-старото поколение, от моя възраст, пък и по-големите, им е до болка ясно. Какво пееше тогава официалната наука? Че едва ли не извънземните са до такава степен сакати, че са по-сакати и от нас, та не могат да преджапат Вселената от тук до там. Защото разстоянията в Вселената за тях са от тук до там. Едва ли тогава на учените им е щракало, че има кораби, които развиват свръхсветлинни скорости или по-точно се движат по тонели, в които е позволено, т.е. физикалната структура на Вселената им позволява да се движат с свръхсекретни скорости. Много неща ви подсказах до тук, уважаеми зрители, а сега искам да довършим с вас онзи филм, който започнахме преди Нова година, защото той беше много интересен и се казваше Сириус, ако помните. Аз съм сложил точката на старта
в това предаване от позицията, в която се третират точно тези въпроси, свързани с секретните и свръхсекретните организации на онази империя отвъд океана. И още нещо. И с хората, които достойно застават като бетонен, като бетонна, железобетонна стена, за да се противопоставят на жестоките манипулатори, които вече няма къде да ходят. И така, пожелавам ви приятно гледане, концентрирайте се добре и четете бързо субтитрите, защото там темата се върти на бързи обороти. Запускаме фрагмента. We are not alone. That's the message a group of pilots, scientists, and former government officials want Congress to hear. 21 members of that group already have testified in Washington for what's known as the Disclosure Project. And we had all volunteers who organized that whole event. And there was no paid staff. So when people look at that whole period, we didn't have an office, a secretary, and one paid staff person. We did it. Dr. Stephen Greer heads up the Disclosure Project, a group that compiles information from people who say they've encountered extraterrestrial forms of life. 20 years ago in 1980, I was a security specialist assigned to RAF Bentwaters. Objects made incursions over our WSA, fired pencil-thin beams of light into them, and adversely affected the ordnance, possibly. There were bodies that were involved with some of these crashes, also some were alive. What do members plan to do with their information? They hope Congress and President Bush take notice. We are asking for the U.S. Congress and for President Bush to move towards an official inquiry and disclosure on this subject. Those that don't want to believe you will never believe you anyway, so it doesn't matter. It doesn't change the truth. A spokesperson for the Senate Science, Technology, and Space Committee says no congressional hearings are planned right now. Elaine Quijano, CNN Headline News. I stand before you today in my almighty God, and I tell you this. If Congress calls me in and says, will you testify in detail what you know, I stand here today prepared and ready to do just that. Governments must never lie to the people. Thank you. The number of people Dr. Greer had managed to get behind him was monumental. In a perfect world, an event of this proportion, with that amount of coverage, would have been enough to start a legitimate movement. But of course, we hardly live in a perfect world. Became the mother of all news stories and completely changed the game for everyone. Fear, panic, and strife were imprinted in the public consciousness to what end? Not to go after Al-Qaeda, but rather to invade the sovereign nation of Iraq. Given such a drastically overt misstep on the part of a U.S. government led by an oil family, the question on some people's minds is whether or not this disaster was exploited, or worse, engineered. The Gulf of Tonkin in the Vietnam War, Chiang Kai-shek in the Korean War, false flag operations are nothing new. However, according to some, the ultimate card to play might be yet to come. How do you grow the trillion-dollar military-industrial complex that Eisenhower warned about into a $2 or $3 trillion program? You got to have a bigger enemy out there. Von Braun's purpose in life during the last years of his life, his dying years, was to educate the public and decision makers about space-based weapons. First, the Russians were the enemy against whom we're going to build space-based weapons. Then terrorists would be identified, and that was soon to follow. In 1977, I was at a meeting in Fairchild Industries, and in that room were a lot of charts on the walls with enemies, identified enemies, names that people had never heard of, names like Saddam Hussein and Gaddafi. But we were talking then about terrorists, the potential terrorists. No one had ever talked about this before, and they continued the conversation about how they were going to antagonize these enemies, and that at some point
there was going to be a war in the Gulf. According to these theorists, after the military-industrial complex had its war against terrorism, the next enemy that Dr. von Braun identified on Earth would be third world country fanatics. But with no more enemies left, the people would soon be taught to look to space. The next enemy was asteroids. Now at this point, he kind of chuckled the first time he said it. Asteroids against asteroids were going to build space-based weapons. So it was funny then. And the funniest one of all was against what he called aliens, extraterrestrials. That would be the final card. And over and over and over, during the 4 years that I knew him and was giving his speeches for him, he would bring up that last card and remember, Carol, all of it is a lie. 99% of all the information out in the public on this subject is well-crafted disinformation designed to scare people to support the next phase in global warfare. And this kind of corruption is why the only things that are being made on this subject are things that redound to paranoia and fear in the military-industrial complex. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. I don't think we're moving forward if we trade, you know, factional and ideological war from one ethnic or religious or economic system into an interplanetary conflict, because that's A, not survivable, and B, would be even worse in terms of galvanizing the world around a military structure that has been the central organizing principle of our society for a few thousand years, actually. It is hard to concretely prove that 9/11 was a false flag attack because the people behind it are so good at covering their tracks, especially with the compliance of the mainstream media. If you had trillions of dollars, you'd be pretty good at it too. The adversary is closer to home. It's the Pentagon bureaucracy. According to some estimates, we cannot track $2.3 trillion in transactions. $2.3 trillion in transactions. According to the Comptroller General of the United States, there are serious financial management problems at the Pentagon. Fiscal year 1999, $2.3 trillion missing. Fiscal year 2000, $1.1 trillion missing. And DOD is the number one reason why the government can't balance its checkbook. I would like for you to respond to the questions that I've put to you today. I've forgotten what the second question was. How does one carve out a billion unacknowledged or 10 billion unacknowledged taxpayer dollars? In many cases, at the end of the fiscal year, when there is so-called leftover money, they may or may not know that money may in fact go to a special access program. There are two main types of special access programs, acknowledged and unacknowledged, or USAPs. Those programs are basically totally off the books, and they are able to actually vacuum up money to be a self-perpetuating funding mechanism. Certain USAPs are waived and also completely managed and controlled by private contractors, so they enjoy the secrecy protections only afforded to private corporations. There is virtually no high-level government oversight for these types of USAPs. In many cases, no elected official, including even the president, have knowledge a particular USAP even exists. Between 1947 and 1949, the government passed the National Security Act and the CIA Act. These laws allowed the intelligence community to withdraw money from any agency without disclosure. Essentially, money could be stolen from any program and no elected official would ever know about it. Great view of the eye socket. Very different eye socket. And that's another thing that the scientists who've looked at this at Stanford have commented on. If you look at this creature and you look at the cranial vault, how large it is,
the size from the eyes up is at least three times that of a human. One of the first things that Dr. Lockman immediately remarked upon was the shape of the head and the skull. It was not something that he is accustomed to seeing. And it was quite interesting and in some ways exciting that the associated features that you would expect from a syndrome of that nature were not found. This specimen does not fall under any known to me class of disorders or syndromes. In many respects, the proportions of the spine and extremities are normal. The major abnormalities appear to be, one, the size of the specimen, mid-face hypoplasia and underdevelopment of the jaw, and that the specimen has only 10 ribs. Humans normally have 12, rarely 11. One of the most remarkable aspects of this is when we came down to study the actual bone density. One of the features of fetuses that specialists looks at is the so-called growth plates of the epiphyseal joint, say, of the knees. The shock, I think, and the surprise was, and the absolute certainty that Dr. Lockman had, was that this specimen is between the age of 6 to 8 years old. The shock was that this specimen was clearly not fetal. How do you explain how something 6 inches tall survived to any length of time that would allow for it to survive 100 or 1,000 years ago? And what amazes me is the media, well, they're so compromised in this, they don't dare do anything but follow the company line on it. The company line being a series of lies. This is a document talking about the current program at the CIA. And it says that the PAO, Public Affairs Office, has relationships with reporters from every underlying major wire service, newspaper, Newsweekly, and television network in the nation. In many instances, we have persuaded reporters to postpone, change, hold, or even scrap stories that could have adversely affected national security. Now, what's the purpose of this? The CIA has no mandate for anything domestic. The FBI is domestic. What the hell is this? Where are we now? We are in a bread and circus. This is a phrase used to describe the creation of public approval, not through excellent public policy, but rather through diversion and distraction. No, I'm not doing that. I'm sorry. You are driving me nuts. That's free teacher. Keep people fat, keep them happy, keep them diverted, and keep them entertained with dribble and shock and nonsense. That's, unfortunately, the sort of thing that has taken the place of news and information. So that what we're seeing today is a world in which perception is being managed by as little as 5 major media corporations who collectively control magazines, newspapers, corporate news websites, television stations, movies, documentaries. Who are these people? Who could be behind the curtain? Who could possibly be controlling us so effectively? A shadowy government with its own Air Force, its own Navy, its own fundraising mechanism, and the ability to pursue its own ideas of the national interest, free from all checks and balances, and free from the law itself. Majestic 12 is real. Mercury is MJ-12, which is no longer called MJ-12. I'm trying to find out the new name. And basically, it's an oversight group intermingled with the National Security Council and the National Security Planning Group. They have full control. They have no congressional oversight whatsoever. They answer to nobody. Whatever activity is going on, to the extent that it is a clandestine group, a quasi-government group, a quasi-private group, it is without any type, as far as I can tell,
of high-level government oversight. And that is a great concern. Ladies and gentlemen, the very word secrecy is repugnant in a free and open society. And there is very grave danger, for we are opposed around the world by a monolithic and ruthless conspiracy that relies primarily on infiltration instead of invasion, on subversion instead of elections. Its preparations are concealed, not published. Its mistakes are buried, not headlined. Its dissenters are silenced, not praised. It is a system which has conscripted vast human and material resources into the building of a tightly knit, highly efficient machine that combines military, diplomatic, intelligence, economic, scientific, and political operations. And we are, as a people, inherently and historically opposed to secret societies, to secret oaths, and to secret proceedings. It's got too much tissue on it. They actually want a piece of the bone from at least a 0.5 of a millimeter in. Como medio milímetro de... We took material from inside the cranium, also two clippings of the anterior front ribs of this being. And we were able to see under the dissecting microscope that, in fact, it did have bone marrow in them, so that meant there should be some good genetic material in there. It was really nerve-wracking. Imagine, two big guys here trying to operate on this 13-centimeter long beam. But we did it. The DNA analysis is being done by some of the world's best, but even the world's best need to be cross-checked, which is why I'm doing the three different facilities. So I actually ran four samples. I ran a sample of my own blood. It was a very small amount, just 100 microliters. I ran two blanks, things that just had water in them, because that would be essentially a contamination control. And then, of course, the sample itself. And really, the all-important first result was whether or not there was, in fact, any DNA, which was isolated. And the actual shock for me was when I got the amount of DNA out of this sample. It was way above what I had originally expected. What you have on the left here is a so-called DNA ladder. This is a size standard. This one on the end is, in fact, my DNA, and it has an expected size distribution as well as some banding. And validating the original measurement is this analysis that basically shows that we have a nice distribution for the sample's DNA. When we physicists look for alien civilizations, we don't look for little green men. We look for energy consumption. We look for type 1, type 2, and type 3 civilizations. What are we? We are type 0. We get our energy from dead plants, oil and coal. Around the year 2100, we will become a type 1 civilization. And we see the beginnings of that now. What is the internet? The internet is a type 1 telephone system. Imagine, if you will, sitting down to your morning coffee, turning on your home computer to read the day's newspaper. Well, it's not as far-fetched as it may seem. Information has largely been controlled in a top-down way. What we're seeing now is the dissemination of discoveries coming up from the grassroots and not from a top-down centralized authority which has the ability to say, this isn't making it because we don't believe it's true. This is making it because it fits the mainstream. When we want to form a new team in a new country,
then all we have to do is contact someone there using the internet, and suddenly they're a member of the node. From this online collective seems to come a real communion. People from all over gather in groups to investigate UFOs, with safety in numbers against ridicule and disinformation. What we found in the past is we had a lot of anecdotal stories, but we didn't have a whole lot of data. With the advent of computers, personal computers, and the internet, we've been able to collect the data and analyze it through some 200 plus data points to allow us to be able to compare cases and to see exactly what's happening and what the trends are. Nick Pope is our guest. He made this information public. He's also the former head of the Ministry of Defense's UFO project. So if anybody knows, we think it's you, Nick. The Ministry of Defense is in the process of declassifying and releasing its entire archive of UFO files going back decades. It's interesting and worth pointing out that while the British government is releasing their files and their documents, President Obama, who promised to do the same during the campaign, he still has not. 15 years. 15 years, that's spring. My God. But I figured that, you know, after the disclosure project, we'd get this information out and we could go on with life. How do we keep battering the ram at this door? Where do we find the strength to keep going forward? When you think that you're the only person that has the knowledge, you become marginalized. Steve was instrumental in bringing together a large group who had been involved in this subject, and who for the first time realized that they were not alone in trying to come forward on the subject. Governments, we've discovered, have not gone far enough. So we've decided that as people, using the CE5 protocols, form our own movement and do what governments have not been doing. We think of this as the People's Disclosure Movement. And so we feel it's important to create an effort that's a global effort, which this has become. My name is Mark Benz, and this is Rex, and we're in Bodega, California, and we're doing CE5. My name is Jeff Bird, and here in Winchester, Virginia, USA, we are doing CE5. My name is Peggy Brewster, and here in Middleton, United States of America, we are doing CE5. We have 1,150 teams of CE5 ambassadors, which are spread over 52 countries. My name is Andre, and here in Sweden, we are doing CE5. Und wir machen zusammen CE5 in Deutschland. Here in Burlington, Ontario. Brisbane, Australia. From Chester, Virginia. And Hamilton, Ohio. We are doing the CE5. Konnichiwa. Moje ime Daniel. Tony Atunoslovensko. Manikan, grasove. Es Leo Ortiz. And here in Vancouver, British Columbia. Present to CE5. In CE5. The CE5 contacts to Mars. CE5. CE5. We're doing CE5. And the reason I think that's so important is that it not only builds the knowledge base, but it also further potentiates this concept of pioneering a new pattern of peaceful contact. And that is something that no other group, large group on Earth is doing. It certainly isn't being done by the State Department and the Senate Foreign Relations Committee. It seems to be, it only takes one person to make contact. But hundreds of voices worldwide is a call that can't be missed. And likewise with innovation. The more heads in the game, the more likely we are to find a solution. There's many, many technologies that people have talked about, many ways to the mountaintop. We have so many modes of converting quantum vacuum energy or zero point energy. Some people think they know how to do it. Okay, fine. But if you do it theoretically, that's one thing. But then you got to do it experimentally. And that's the hard part. Those opposed to new energy technologies can tie the hands of hundreds of inventors. But how will they ever fare against tens of thousands? The output milliamperage is more than the input milliamperage. It's a clear indicator of overunity.
When you oscillate or vibrate magnetic fields, there's an effect in the gravity field. And how to do that linkage is what you're trying to get at, as I understand it. Maxwell's equations are in that term right there. And what happens is if you're going to have a gravitational effect, it's going to happen over there. This channel here represents revolutions per minute. These are representing weight that we're measuring on the load cells. Full steam ahead. Look at our data. We lost 7% of weight. If we move this thing and it loses weight, I must be generating gravity waves. Though the device maintains its shape and size in terms of dimension, it is losing mass. That's a possibility. If it is losing mass, then certainly it would also be affecting time in a very localized manner. By looking at new technology, you could break through new commercial aspects to improve our society. We should be looking for a disruptive breakthrough in this technology within the next 10 years. We're on the brink of developing any number of potential propulsion systems which can take us out of the solar system. I think we're going to beat NASA to the mark. So I graduated from the UCLA School of Engineering in 1976. I got a flyer from the School of Engineering inviting me to a lecture by Ben Rich. Ben Rich was the director of Lockheed's Skunk Works for 16 years. He oversaw a number of USAPs that were secretly managed at the Skunk Works, including, most notably, the development of the F-117 stealth fighter. Ben shared a slide set of about 40 slides of different things, starting with the U-2 spy plane, going all the way up to the stealth fighter at that time, mentioning that he couldn't talk about the other secret stuff. But when he ended his talk, he had a slide of a black disc zipping off into outer space. And he ended his talk with these words: "We now have the technology to take ET home." So you have to have vision, and you have to have the guts and the courage to go out past the steps and do something of any value. And we have to go past our grasp. And we asked him questions about it. You know, what did you mean when you said we have the technology to take ET home? Ben shared three major things that I think are worthy of research by researchers worldwide at this point in time. The first was, we've somehow figured out how to do interstellar travel already. It's known. The second point he made was that there was an error in the equations. My suspicion is it's probably Maxwell's equations for electromagnetic theory. The third thing he said was, how does ESP work? And I was really kind of startled because I didn't know what to say. But I blurted out, I don't know, all points in time and space are connected. And he looked me back in the eye and he said, that's how it works. History has taught us that to simply innovate new technology may not be enough. We have to find a way to get past the suppression. We've already now had a breakthrough just a couple months ago of the tritium battery. Finally, a company has come up with an actual commercializable unit, but it's very small. It's designed for an IC or some small circuit component. So this is a good sign, because it shows the way to introduce a free energy device is to introduce a small version of it. If you have a revolutionary energy device, it has to be introduced in a way that doesn't look like it's a revolution. Science is always changing. I mean, even back in the 1960s, they thought that biofeedback, for example, was impossible. But now, of course, we know that that itself is an absurd statement. We have even toys on the market that allow people to, you know, play with biofeedback. These sciences have been around for decades. They have been ruthlessly kept secret because of the kleptocracy of what I call the petrofascists, the people who are hell-bent on maintaining the power of a centralized petrodollar
oil, gas, coal system. So that does create scarcity because that is a zero-sum game. But when you take us off that system onto this new system, it's an entirely new macroeconomic order, and scarcity becomes non-existent. After years of disappointments, Dr. Greer and his team are now attempting to build an energy research lab in Virginia, where scientists and inventors with working prototypes will have a safe haven to build. So this is an example of how the analysis is done using what's called a genome browser. And it's more or less a schematic representation of the chromosomes, and at a very high level of resolution. So the sequence that we got from the mitochondria tells us with extremely high confidence that the mother was an indigenous Indian from the Chilean area, and the haplotype is called B2A. Now, the other thing that immediately fell out of the analysis is that it's male. It has so-called Y chromosome material. In fact, it's got a full Y chromosome. It probably died in the last century, if I were to make a guess. I can say with absolute certainty that it is not a monkey, right? It is human, or as close to human, closer to human than chimpanzees would be. But when you count up the number of mutations that we're observing, what we're seeing is more than what we would expect to be caused by simple cell division. When the sequencer is creating or making these reads, it's doing it more or less at random. So what does the computer program do that people have written and designed? It takes every one of the little sequences and tries to match it against the known. And then anything that doesn't match, it puts in a little side file and says this is unknown. At a certain point, when enough knowns are matched, I can feel comfortable saying, ah, this is human. Right, but if I'm not careful and I don't pay attention to what's in the garbage can, right, what the computer program is throwing away, I could literally be throwing the baby out with the bathwater. What we've done is we've scaled back and we're seeing several chromosomes and pieces of chromosomes across the top, which basically leaves us with a very strange conundrum, right? Here you've got this 6-inch tall, let's call it human, right, because the DNA says that so far it's human, at least the way that we're looking at it. This gene, PCNT, which is known to be associated with primordial dwarfism, we don't have any mutations here. It lived to the age of 6 to 8. Obviously, it was breathing, it was eating, it was metabolizing, and it wasn't living in an environment where there was a lot of advanced medical attention that was given to it to allow it to live to that age. Calls into question how big the thing might have been when it was born. So genetically, you might explain that by saying that there's some advanced aging mutation, something that caused the bone to age anomalously quickly, a gene that's known to be associated with progeria. That also, no changes there. So the next problem, of course, is the ribs and the number of ribs in the specimen. Only 10, whereas there are supposed to be 12. So there are no mutations which are specifically associated with that kind of phenomenon because it's rarely, if ever, seen. The digits are all correct. The hands are all correct. There are problems with the face. So there's a mid-face hypoplasia, and then there's the larger skull. So again, I think in summary, there are genes associated with any one or two of the anomalies that we see in the specimen, but there is no mutation which is known to accommodate or call for all of the mutations. Even with the things that we know could be assigned to one or more of the anomalies, we don't find them in the genetics of this specimen. That leaves open the question, what genetics is causing the anomalies that we are observing? So although I entered this thinking DNA was the answer, it made me realize that in the context of the bigger biology questions, there are other levels of control that need to be understood and answered. The non-coding RNA, epigenetics, etc., and things that we probably haven't even thought of yet.
So if I just look at, this is base pair 19,800,000 or so at this edge of the open region. I can go all the way over here, and now I'm at 21,000 or 22,000. So the answer is not finished, and it's not as easy as actually, frankly, I thought it was going to be at the beginning. So that's basically 2 million base pairs of DNA where nothing seems to sit. It's just like the way societies do things. They try to fit things in boxes. We have literally written a computer program that does exactly that, tries to fit it in the box. Doesn't seem very efficient, so on that basis, people would call it junk. But I think we now know that there's any of a number of other features of what DNA is doing in there. It is expressed, and so we need to be careful, obviously, that we don't let our instincts or the programs that we write to match our instincts make the decisions for us. No matter what, for me, this has been a fascinating, more than an exercise. As soon as I've collated this information into a form that other people can take advantage of and it's accepted for publication, I'm just going to put it out on the web. You know, I don't have the resources to study and follow down every single angle that this opens up. But, you know, maybe there is a listener out there who will be sufficiently intrigued by this to do the analyses themselves, and maybe they'll find something that I missed. Great. If additional samples or examples are seen of this, I'll be the first in line to want to sequence it, because then all bets are off. Да, уважаеми зрители. Видяхте, това същество е само 13 см, намерено е преди няколко години на територията на Чили. Доказано е категорично, съвременната наука вече разполага с такъв инструментариум, че това същество не е от нашите светове. И е много интересно, ако беше от нашия свят, нали? Така, искам да заключа предаването си с... Виждам, че се изписах телефоните, но няма да имаме време да коментираме, защото искам да прокоментирам един много важен случай. Имайте предвид, че след като обявихме за създаване на университетът на бъдещето и след като предният път показах материала с онова дете, кристално дете от град Варна, много обаждания получих от цяла България. Аз вече втори път съм поканен в град Варна, ще им уважа поканата и им благодаря за поканата. Накъде към 25-6 обаждания им от цялата страна. А днес ми се обадиха от един плевенски град, близко до град Плевен, с молбата да не цитирам. Знаете ли до къде са стигнали нещата? Какви аномални явления стават в нашите училища? Просто е покъртително. Покъртително е хора, които обучават децата на нашите деца. Хора, които ще ги подготвят за бъдещето, да твърдат такива бръщолевеници, че Вселената е мъртвило, че живот има само на планетата. Въобще не преувеличавам. Че на планетата Земя, цитирам дословно, има само тук живот. Да не говорим за разум. Че, видите ли, Марс е мъртва планета, че няма никакъв живот. Децата скачат, будните, естествено, и реагират гневно срещу тези твърдения на учителката си. Друга учителка твърди други безумия, трета други безумия. Вижте какво това са нашите деца, сънародници. И понеже онези майки от Бургас, доколкото си спомням, които са решили да спрат децата си от училищата, аз ги поддържам всецяло. Защото виждате ли, уважаеми тези, които готвите образователната система, докъде доведохте нещата? Форматирахте и създадохте такива елементарни плоски мозъци, които ще обучават децата ни на бъдещето, че вече децата гневно протестират и реагират спрямо такива простащини. Знаете ли докъде ще доведе това? Ето до там, до онова, до което доведоха тези питомци на онези предишните, които в момента съсипват и досъсипват нашата държава. До кога ще продължи това? Знаете ли, че по този начин можем да торпилираме цялата цивилизация? Има една максима в авиацията, че от скъсаното копче до голямата авария резултата, т.е. разстоянието е само един косъм, един микрон. Но никой не си дава сметка, че когато повредиш човека още като подрастваш, ти го повреждаш за вовеки веков. Точно така, както вие, нещастни учители, които бръщолевите, купища глупости, с които пълните мозъците на нашите дечица, точно така сте повредени и вие от едни други. Ето това вие направихте с тази образователна система хаос.
Вие, които малоумно пишехте, дращахте учебници, които нямат никаква стойност. Каква стойност може да има тук? Аз просто нямам думи. Дойде времето да си ходите. Децата могат и сами да се обучават. Имат интернет. И аз в своите книги съм написал, че моят университет, това е интернет. И ние ще ви торпилираме. Да знаете, ние няма да позволим да съсипвате мозъците и душите на нашите деца. Оберете си простите и тъпи преподаватели от училища и вузове. Ето това е моят апел. В противен случай още малко ми трябва да стъпа, аз ще създам този университет. В тях, мили мои млади приятели, подрастващи, вие ще изучавате истинското живо познание. И няма да се съобразявате с такива мухлясали тикви, които са сложени там, за да ви отварят очите. Представете си какво чудо е това. Няма по-голямо престъпление от това да съсипваш човека още в неговия зародиш на развитие. Ето това е картинката, която е една от следващите трагедии, върху която нашите милиродни нещастни управници никога няма да обърнат внимание, защото те са с ранг на богове, тях обществото ни не ги интересува докъде е стигнало. Тях престъпленията не ги вълнуват, така ли това? И така, приятели, винаги съм гневен, когато става въпрос за безотговорните типове, които форматират нашето общество, които го направо съсипват по всички линии на фронта. Но ние няма да позволим с вас. И аз съм сигурен, че тези майки, тези родители и въобще децата Индиго и кристалните деца, които постоянно ми се обаждате, точно така правете. Продължавайте да ми казвате какво и що е. Пък ние с вас ще направим ядките на училището на бъдещето. Защото точно така се тръгва винаги. Защото срещу тези, които са носили факела на прогреса, винаги по познаванията на разни черни личности, винаги са се хвърляли върху тях. Видяхте, Джон Фицджералд Кенеди каза самата истина и беше екзекутиран в най-демократичната страна на съвременния свят. Демократична. Доколкото аз може би съм повече извънземен, отколкото това да е демократична държава. Визирам конкретно империята отвъд океана. И така, приятели, това предаване също отива към своя край. Аз апелирам към вас. Слушайте се в това, което говорят нашите деца. Слушайте ги много внимателно, защото е дошъл мига, когато в който ние ще трябва да се учим от тях. Те ще трябва да ни учат, а ние само ще служим като коректори от позицията си на жизненият опит, който имаме. И това, че когато казвам едно килийно училище от средата на 19 век тук в България, има много пъти по-висок КПД, отколкото едно съвременно училище, трябва да сте вече убедени с това. И е крайно време да спасим децата си наистина. Никога няма да престана да бия камбаната на нашата раздясала човешка съвест, защото сега е момента. Ние и много сме закъстяли между другото, но сега е момента наистина с последен трамплин, ако успеем да отскочим от това блато, в което ни набутаха разни прогнили мозъци. Трябва да е ясно, че прогресът е безмилостен. Вселената е единен енергоинформационен жив организъм. Тя е разум в развитие. Вселената не търпи гнилоч. Тя унищожава гнилоча още в зародиша му като туморен израстък. Милиарди са цивилизациите, които са си отишли като магарета без история от нейният организъм. Да не последваме и ние тази участ. Ето за това викам от това студио. Приятели, аз ви благодаря, че ме изслушахте и този път. Подсказват ми, че имаме още 5 минути. Благодаря на оператора. Само ще ви кажа следното. Обръщам се към всички родители, които са, така да се каже, родители на деца Индиго, кристални деца и въобще на деца с необикновени способности. Потърсете ме. Аз имам решение по въпроса за такива деца. И още нещо. Аз ви бях обещал, че ще направя една конференция. Ще помоля управлението на телевизия СКАТ да ми съдейства да направим една общо научна практико-приложна конференция с хората на нетривиалното мислене. С хората, мислители или по-точно с предтечите на бъдещето. Ние ще направим такава конференция и с тези хора, които са изживявали преки срещи от първи, втори, четвърти и пети вид с представителите на чуждия разум. Защото ние вече сме в другите измерения. И изобщо не сме виновни с това, че сме изпреварили овчеството. Овчеството със светлинни години.
Мислете му, да му мислят тези, които са там на дъното. Те не могат да ни бъдат критерии, независимо какво представляват. Дали ще е Министерство на образованието, като оня нещастен наш министър да се изпълчи пред деца 11-12 класници и да им казва кой бил учен, че Ломоносов не е бил учен, че Кюри не били учени и че Асен Златаров не е бил професор. Нещастник. Аз знам, че само такива нещастници, като че ли някой конкретно ги е визирал да ги сложи за министри. Просто е потресаващо. Каква жалка ситуация. Живеете в третото хилядолетие, в края на краищата. Като нямате мозък, изчезнете оттам. Анихилирайте се. Как може такова нещо? Един министър и този безсрамник не иска да си подаде оставката. Хора си подават оставка за $200 или за 200 евро, ама нашите кретеноиди няма кой да ги изрита от постовете им. Такива управленчески кадри на нас не сте ни нужни. Фащайте си гегите и отивайте там, където ви е мястото, и това ще си го правите за ваша сметка. А не да ни управлявате с всичките привилегии и най-наотгоре да ни затривате. Няма да стане тая работа повече. Гарантирам ви, обществото ще се промени. Ще се промени, щем не щем, ако не искаме да умрем. Картинката е проста, приятели. Въпросът опира до това, че ние, давещите се, или по-точно давещите се от онези, които ни дават, трябва да вземем съдбата в ръцете си. И щом като е така, аз ви предлагам постоянно да организираме срещи с много ценни наши хора като лектори. Аз поне познавам такива около 15-20. И аз съм готов да скоча във всяка една точка на България, както го правех цяло лято и цяла пролет миналата година. И ще продължавам да го правя в името на прогреса. Защото този прогрес зове най-достойните и най-висши духом. А аз знам, че в нашето общество такива има. Че както каза Дмитрий Лихачов, ако е нещо основно, което характеризира българите и България, това е, че България е страна на духа. И ние няма да се дадем на такива елементарни поплювковци, които са се издигнали с цената на пълзене и близане. Не. Ние сме други приятели. Ние ще направим това, което трябва. Ние ще спасим себе си, ще спасим и децата си. А тези отдолу, нека те се срамуват, които са ни ударили на присмех. Още малко остана. Още малко ви остана, защото онези отгоре наистина вече са тука. И тогава ще ви питам каква песен пяхте. Приключваме.